Здравейте на всички, аз съм Tony Games BG и това е втори епизод на Sofia Wars. Така, както виждате, аз съм умрял и това е, убиха ме. Просто много са силни. Някои не са чак толкова силни от тези. Тия тук са бас пчагите. И както винаги това нещо тук. Сега ще паузирам клипа, докато там се справим с метрожата, с метромена и пускаме. Така, втори дубъл от метрожата. Първия път паднахме и това е втори опит. Сега чакаме другите двама. Мамо стара, пак се забравих яденето. Пак се забравих проклетото ядене. Пак трепиме този. Защитите. Моя. Просто ясно. Але ясно да им казвам, те ще видят всяко. Айде, я ще наруша закона. Пак реклами. Скоро ще трябва да пускаме едва регенерацията. Да се пълня. И сега още един удар и готово. Пускам го. Това е доста по-добре, защото така като го променя това и ни лагва. Така пуснахме регенерацията. Само им... Добре.
ще си метна бомбите. Защото мога да ги взема, после пък ядене не мога да взема. Това е. И сега заради мене ще паднат тия тримата печали. Значи, мятам бомбата. Мисля да паузирам пак. Няма се. Ние да видите как се излагаме. Еми, това е. Другия път трябва да се сетя да взема ядене. Тук удрам метромена и ако ще да умра, поне да им помогна. Митингите просто станаха, нищо не стана. Нищо не направих, обаче аз и без това нямам инвентар, така че няма смисъл. Аз другата седмица няма да играя. Мали. О, ес. Имам шанс още. Добре. Значи метроменче. Момент само да чистиме това. Тия тук си дигат якостта. За това ги чистя, защото като дигни до 20 ниво и става невъзможен за чистене. Да. Аз вече всичко ми свърши. Нямам нищо. Бой. Такова е. Поне взех малко слава, която ще ми е доста ценна за мен. Момент само да им дам съвет. Тук мисля да го паузирам, защото без това няма смисъл да гледате това, деца проточва. Така, пускаме. Така, хора, усрахме се, нищо не направихме. И просто изложихме се на метрото, най-лесния, не успяхме да го бием. Като говорим за метрото, ето, има там нови дрехи, нашивки и така нататък. Тия работи са много хубави. И ще се радвам да взема едно от тях. Този играч е мега лудя. Печага е. Просто няма коментар.
До преди един месец къв слаб беше. Сега го вижте кафе. Такова. Така. И хора, клипа няма да е много дълъг, понеже нямам какво да правя в момента. Само ще погледнем тук властта, ето, напълнил е количката. Така, само да се излекувам. 5 труда, няма лошо, вземаме я. Така, само и дрехите я се сложим. Така. Добре. Готови сме. Това тук друг път ще оправя. Може да направим набързо малко нефт. Да вземем малко. Така само се напълня. Така. Може по-долу в коментарите да предлагате там какво искате да снимам. Радвам се за активността там, дето показахте там в първия клип. Цели 7 лайка. Не очаквах да ги направя. И много се радвам за което. Така, нямам повече. Не мога да ги бия, защото като виждате искат 30 подозрителност. Не мога повече. Максималната е 150. Обаче няма нищо. Охо, 245 гласа. И още не съм в топа. И второ място. Еми, това е. Няма нищо. Така. Какво още да ви кажа? Ще има подаръци след, предполагам след това. Може би ще още в септември там. Първи, втори, да я знам. Тези камионите свършиха. Така. Това къде? Откъде дойдоха тия круасани, бе? Остат тук, бе, за Бога. Не знам какво съм правил. Но няма лошо. Това е добре. Няма супер ударите да ми. Няма нищо. Друг път ще посъберем. Хъскито ми се е излекувало. Това животно може да се вземе само от подаръците, които бяха там летните. Може и сега да ви покажа. Нищо не ми пречи. Така.
Ето тук е втората страница. Така. Ето хъскито. Ето го. Хъскито, моето е на M1. И съвсем случайно го взех. Падна ми се от едно подавача. И умението му е много хубаво. Така. Еми, какво да кажа още? Така. Нека да пуснем бъргъра. И добре, хора, това ще е всичко от мене. Малко кратко епизодче. И абонирайте се там, каквото искате правите. Лайквайте там, коментирайте. Предлагайте ми долу в коментарите някаква игра, както и да е. И чао!